Здравейте, приятели, в Ностравед. В неделния ден Нюкасъл приема Нотингъм Форест, едно страхотно дерби в горната част на класирането в Висшата лига. Два отбора, които претендират да бъдат в топ 4 или в топ 5 на класирането. Нюкасъл и Форест имат и доста подобен стил на игра. Имат идеята да бъдат добре групирани пред собственото си наказателно поле и имат много скорост в предни позиции. Крилата на двата отбора са много бързи, имат изключително продуктивни централни нападатели. Може би Александър Исак все пак е на по-високо ниво, отколкото е Крис Уд, но и двамата реализират голове за отборите си. Именно поради тази причина ми се струва, че най-логично е да се потърси гол от двата отбора. Важно е, че в двата отбора почти няма липсващи футболисти. Само двама останаха при Еди Хау, също двама са и при Нотингъм Форест, като при Форест те не са и сред основния избор играчи. Свен Бокман вероятно ще се върне за Нюкасъл и така нататък. Но стила на игра предполага голове от двата отбора, предполага голове на контратака, но дали ще е гол или над 2,5 гола, избора е много тежък. Аз ще стигна до над 2,5 гола, защото ми се струва, че ако един отбор, който от двата отбора поведе, тогава ще постави другия отбор в неприятната позиция да трябва да атакува масирано и да остави пространство в своята половина. Така че над 2,5 гола като прогноза на Нюкасъл и Нотингъм Форест, ако все пак трябва да кажа и знак за крайния изход, то това ще бъде равенството.